Да се учиш означава да откриваш нещо ново. За другите и за света около теб. Един свят в движение. Нетърпелив, любопитен, неуморен. Точно като нашите деца. Обединявайки игра, сензор за движение и математика, създадохме Jumpido – неповторимо средство за обучение, което ще промени класната стая завинаги. Децата протягат ръка, а Kinect улавя техните движения и ги потапя в приказния свят на знанието. Учителят избира тема и игра по математика. Задачите са различни и се променят всеки път. Да поиграем в футбол. Или да помогнем на приказните елфи. В някои от игрите децата се състезават, а в други работят заедно. Нивото на трудност се променя спрямо уменията на играчите. Технологията за улавяне на движение превръща традиционния учебен процес в вълнуващо преживяване. По този начин децата учат по-бързо, движат се, забавляват се и най-вече учат с желание. Твоето училище може да стане част от бъдещето. Научи как на jumpido.com.